съобщението от вчера, в които се твърди, че има договорка на 19-ти да влезе закон за хората с увреждания. Честно казано, аз не виждам смисъл двата закона, закона за личната помощ и за хората с увреждания, да върват заедно. Законът за личната помощ е изключително важен, но той, по начина по който е написан закон за хората с увреждания, единия не касае другия. Те са паралелни закони. По същия начин, доколкото разбирам, е закон за социалните услуги, който трябва да видим. Откъдето, доколкото разбирам, е отделена частта за личната помощ, защото такъв законопроект вече има. И тъй като аз вече няколко пъти казвам, че според мен мнозинството се опитва да излъже хората с увреждания и накрая да не приеме закон за личната помощ, затова държа този закон да се разгледа сега. Ако вие настоявате да си ги гледате в пакет законите, това касае първо и второ четене, т.е. вие между първо и второ четене може да си ги движите заедно колкото си искате. Но в момента няма никакво основание този закон, който е внесен преди повече от 2 месеца, който е абсолютно ключов, който на практика касае абсолютно всички хора с увреждания и който е част от... Всъщност той е най-важното нещо, което те искат. Защото той изразява най-важната част от грижите за хората с увреждания, именно личната помощ. И възможността, и начина по който тя се регламентира. Така че абсолютно нищо не пречи този закон да бъде приет на първо четене сега, с което всички ние да покажем своето отношение към това, което искат хората на улицата. А оттам нататък, първо и второ четене, си ги нагласите както искате след 19 октомври или когато изобщо стане това възможно. Затова призовавам ви, изключително важен закон, нещо, за което от месеци говорим, ние сме го внесли преди повече от 2 месеца, това е нещо, което е ключово за хората с увреждания и категорично казвам, че отказа от този закон сега ще показва отношението на Народното събрание и на мнозинството към този проблем. Призовавам всички да го подкрепим, влизането в дневния ред и респективно закона. Благодаря. Благодаря ви, господин Кутев.